Не съм добре с нервите, братле. Като започна да ми пълзят и ми мравки от врата към челото, не мога да спя. Не знам какво става с мен. Преди не можех да се събуждам, сега не мога да заспивам. Тя си еба майката. Не знам за какво ми говориш. Охранителна камера. С Томас ги имам, значи ги имат и други. Те си го търсиха. Теба майка им смешници. Хич не ми дреме какво си направил с онези копленца. Те и без това вече бяха пътници. Те носиха нещо, което ми трябва. Нищо не съм пипал. Помисли си. Може да си спомниш. Работата е дебела. Идея си нямаш колко е дебела. Давам ти седмица действие. She goes and finds the bottles with rich men. She feels like
for me. Something you call love, but confess. You've been a messin' where you shouldn't have been a messin'. And now someone else is getting all your best. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you. Yeah. Това съм аз, Хани. Преди знаех какво обичам. Сега знам какво мразя. Мразя площад Славейков. Също цветята. А най-много мразя, когато стане 7:30. Now what's right is right, but you ain't been right yet. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you. You keep playing where you shouldn't be playing. And you keep thinking that you'll never get burned. Ha! I just found me a brand new box of matches, yeah. And what he knows you ain't had time to learn. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you. Имах царевица между етея двата зъба. Are you ready, boots? Start walking. Изчезни! Аре бе, братче, какво направи? Ожедняхме тука. Клас, не имаш проблеми с компютъра, какво направи? Айде, тръгваме. И фасовете свършиха и сега за наказание ще купиш една кутия. Аз не пуша цигари. Точно за това. Защото това е любовта. Това е. Чакай! Какво? Пуф! Ти нямаш капчица. Какво? Чувства. Дух, романтика. Ами романтика, ако щеш. Аз само като го видя, като го срещна и веднага ще разбера, че е той. И той веднага ще разбере, че съм аз. Това е любовта, всичко е предопределено. Това е, срещаш подходящия човек и... И? И те удря като гръм. И в такъв случай аз от утре сядам и чакам да светна като крушка. Опитвам се да светя като крушка. Кисла. Половинките се намират. Това си е химия. Стига си цвилила, бе! Бети, моля те сега, ако видиш моята половинка, да ме сръгаш, да не взема да я изпусна. Имаш ли малко пари? Назаем? Да, до утре. Чакай секунда. Утре какво? 16. Час? Ми около 7. Знаеш къде са? Чао, Спейс. До утре. Колко? 30. Добре. Абе, Спейс. Всъщност са 50. Няма проблем.
Аз отплувам, а вие? С Богом на стария, пичове. Аз мога ли го сменя? Дръж си твоя, ние с брат ми ще вземем новите. Истински трепач. Лоби бара на хотел Олимпик Плаза. Ти не можа ли да намериш по-публично място от хотел? Този ми се крил 3 месеца. Сега съм го сгастил и ще му е в путката, Левина. Ако започнем да гърбим всичките си длъжници, ще остане ли някой да ни плаща накрая? Ако сега не го смачкам, всички останали ще ми се качат на главата. Чекър е прав, бе. То не мога да се ебава с нашите пари така. Да, брат ми е прав. Това не е наша територия. Айде, като стигнем там направи едно кръгче. Няма време за глупости. Спираш тука, бе, ей! Thank you.
Не, две по 2000, общо 4 по 1000 за всеки, 1000 малко да дадим. Трябваше да обсъдим плана за морето. Е, тогава влезе той. Какво бе? Нали ми каза да те сръвам като... Подозрително си е, нали? Искам да кажа... Нелогично е. Седим си и си мълчим. Това е упражнение за мен. В смисъл контакт, събеседване. Аз съм се подготвил. Най-добре първо да се попознаем, после общ разговор. Можем даже да се запознаем. Аз съм Михаил, приятел ми. Възможно е да не го запомните. Даже е логично да не го запомните. Иначе ме викат Лимката, но това пък е още по-логично да не го запомните. Хубаво си поговорихме. Аз поне съм доволен. Така де, като за сифте, получи се. Благодаря, ще тръгна. Толкова се опитваше да каже. Че се казва Михаил. Лимка! Михаил! Аз съм Хани. А другите вътре са Бети и Спейса. Явор. Явор, Спейса. Ние бираме тук на побира. То напоследък всеки ден е сряда, но ако искаш, аз те каним. Всички ние те каним да дойдеш да изпием по една бира. Добре, Хани. Не че лесно общува с непознати, ама не е психар, но чат пат. Симпатяга е. Глупости говоря. Михаиле, просто вдигни телефона. Няма нищо страшно. Аз ти звъня. Като вдигнеш слушалката, ще чуеш моя глас. Браво, Михаиле! Та значи на Михаил, Лимката де, му предписват упражнения, за да преодолее притеснението. Упражнение първо. Вдигни телефона. Упражнение второ. Обади се ти. Браво, Михаиле! Упражнение трето. Заговаряй непознати с елементарни въпроси. It's been a long time since I said that and I'm walking alone. Is this the world that we want to live? Or is it just kind of serial comedy? And I'm planning to be lonely again, but it seems... След време започна да става по-самоуверен. Упражнение четвърто. Осъществяване на социален контакт. Разговор. Запознанство. Е, точно тогава попадна на нас. Как да не го харесаш? Само че преди това на площада, както казва Бети, изведнъж те удря, като гръм. И в този миг разбираш, че това е любовта. Михаиле! Михаиле!
if I get into your iPod and into your mind? Will I be a rock and roll song designer? Things are not so fine. I want to know if I enter your room and into your bed. Името ѝ е Невена. Видях я. Взех му GSM-а. Нищо особено. Ама нищо, даже напротив. До скоро. До скоро. На пейката на Славейковците в 7:30. Само че кога? Кой ден? Лимката не е разбрал. Забравил да попита. И така, всеки ден, в 7:30, неизменно с букет цветя. Че така сте пристигнаха. Готова ли е заявката? Ти знаеш колко е часа? Ще почна да ти отдържам вече. Шефе! Ти ми се преобличи, бе, преди се натряскал. Искаш? Внимай. Това е някакъв нов материал. Яйцата не е там. На горния рафт ги сложи. Видя ли дали няма някой пукнат? Сиренето е в сината, тия. Шунката е по-долу, нали не е от кълъп? Той е по кога сложен. Донеси ми Грациела, защото тя обича този сериал. Ама че... Или да ви убие. Защо някой ще иска да го направи? Няма ли да си ходиш вече? Късно стана, нямаш ли си работа? И да не забравиш да се увадиш на доктора за Грациела! Стой, мам, стой, мам. Тогава, ама точно когато си разменяха папките с договора, и министърът Той селени пръдна точно, когато подписваше договора. Не може да си представиш каква физиономия направи посланника. И какво? И какво? Журналистите, фотографите пляскат.
Той беше голяма свиня. Да. А пратката? Ало, трябваш ми. 25. 25. Пак там. Ай. Не ме пипай, мога и сама. Пак закъсня. Краката ми се подух. Литургията беше много хубава, само дето новия поп хич не го бива да пее. Громаден мъж уж, а пък един такъв писклив гласец вади. Ох, краката ми се подух. Няма ли Господ да ме прибере вече? Няма помогна ми. Това не може да продължава така. Да, бе. Да го набием, ако искаш. Ми, ако трябваше, го пребием. Еба майка. Къде спираш тука, бе? Планът е прост. Отвличане. Това е. Госпожата има две котки. Живее сама. На долния етаж. Този загубеняк. И е някакъв роднина. Май. Вози я на църква, пазарува и после я връща. Поне час ги няма. Абсолютно достатъчно. Госпожата никъде не ходи. Не обича хора, но виж котките. Котките за нея са всичко. Отвличаме котките и отиваме на море. Разбира се, първо ти връщаме заемите, де? Откупът е 2000 за котка.
Тя ще ги плати. Хитро, нали? Ние взимаме парите, тя си взима котките и всичко окей. А тя пари има. Проучили сме всичко. Прозорът е винаги отворен. Жестоко. А вече е 8. Ей, сплеснах се нещо. Що го направихте? Какво сме направили? Тя ме е чакала. Никой не те е чакал. Чакал ме. За твое добро е. Много добре, знаеш, че не те е чакала. Чакал ме, това е края. Стига глупости, какъв край? То не е имало начало. Всичко свърши. Абе, престани, бе, от колко време вече ходиш на тази среща? Всеки божи ден ти не разбрали, че тая няма да дойде. Не се била там и ме е чакала. Ох, и да ми да му откъсна главата. Добре, де, по-спокойно. Тя едва ли си спомня за теб? Спомня си. Сигурно живее в друг град, даже в друга държава. Забрави я. Те сме е чакала, аз не бях там. Ти си луд, бе. Как реши, че точно днес те е чакала? Защото аз не отидах на срещата. Кретен. Не, тя поне да приличаше на нещо, ами то... Най-не стига. Някой иска ли бия? Аз искам. Добре, спокойно. Стига с илюзиите. Ти живееш с илюзии. Ти каза ли нещо, че не те разбрах? Отвлеченето на котките, това не са ли илюзии? Не, не са. Защото аз ще го направя. Какво, бебе ти? Ако не го кажа сега, после ще е много късно, обаче не знам изобщо дали да го казвам. Давай, нали си почнала? Добре, щом ти искаш. Лимка, сега всъщност е 7:20. Превъртях часовника в случай, че се почувстваш много зле и... Кифла! Какво правите, бе? И аз се яви майката, Дъртак. Изчезни. Кажи, бе, Свелев, кристиш ли нещо? Ай, е лошо. Абе, това не е нормален.
Е, само е бах майката. Не, ама той беше голяма свиня. Да. А пратката? Какво чакаш? Не казваш. В мене. Окей. Слушам. Мили мой, имаш проблем. Твоите хора, опънали се и... Какво? Веднага изпрати чистачка. А пратката? Няма я. Много сме разочаровани, мили мой. Аз ще се оправя, може да разчитате. Така е редно, мили мой. Хайде сега на здраве. Ама за какво да пия? За прадлювците. И за наивниците. И къде беше с нощи? Бях болен. Що не се обади? Имаше проблем. Охраната се справи страхотно и без шефа си. Аз сега си чудя, тогава ти за какво си ме? Трябва да изляза за малко. Ако ти сега излезеш, от първи си търси нова работа.
Край. В края на месеца теглим чертата и кой откъде е. Аз съм. Търсил съм. Ще бъда. Те си го търсиха. Те, ба майка им, смешници. Те носиха нещо, което ми трябва. Нищо не съм пипал. Помисли си. Може да си спомниш. Работата е дебела. Идея си нямаш колко е дебела. Давам ти седмица действие. Чакър, нищо не съм взимал. Синатра. Никой вече не ме нарича Чакър. Да? Thank you.
Бамби! Дай ни 3 бири. Четири бири, извинявай. Любовта върти света и толкова. Това е истината. Истината е, че понякога говориш като малоумна. Сещаш ли се? Пълни глупости. Истината е в труда. Е, реално това е разликата между човека и живота. Глупости. Птиците не бачкат ли като си свиват гнезда? Какво? Мързела ли движиш света? Да, мързела. Окей, мързела. И любовта. Ох, стига с тая любов. Ако тя движеше света, отдавна вече да си умряла. Ти по какво разбираш от любов, бе, Кифо? Много повече от тебе. И не ми се дърви така, че ще отнесеш някой тъпаник. Аре, де. Искаш ли? Аре. Та нещо много се отваря. Цялото Даско знае кога си се целувал за последна, ама ти май си забравила. Девети клас, втория срок. Скривогледия добри в туалетната. Ти пък от осми клас не си прочела нищо друго, освен любовния си хороскоп. Честно да ти кажа, малко ми е тъпо да говоря с теб. Освен това, по-добре е да не си отварям устата, защото... Щото какво? Щото. Щото какво, бе? Това, парите какво са тогава? Парите са само средство, е така. Нямам търпение да отим на море. И аз. Ама в пълен състав. Даже ако трябва и Невена ще я вземем с нас. Те поне нещо ти се случва. Май светна. О, да, бе, като кружка. Опитвам се да светя като кружка. Опитвам се да ходя на въже. Ох, е гати, тия котешки глезоти и струват цяло състояние. Готов съм. А? Под корниза на тази сграда съм поставил камера. Получавам изображението. Хуп! Ето тук. На монитор. Виждат се цялата улица. Имаме и зум. Супер спейс. Да, приближаваме. Цак. Никога, ама никога не съм виждала 4000 на куп. Аз нещо имам лошо предчувствие. Млъквай, бе! Що, бе? Аз харесвам суеверията. Не че аз нещо, ама... Тихо, бе! Какво, нали си говорим? Лимка, пич, не можеш да се откажеш сега, защото... Така. Лимка, пахани е влюбена в теб. Ей, момиченце, абе въобще не я слушай какви глупости ти говори. Що, бе, даже си е много гот. Добре, айде стига. Знам, че си влюбена в мен. Излизат. Окей. Колата потегли. Окей. Прозорец е отворен. Добре, Бети, чуваш ли ме? Кажи като са там. Не, няма какво да се мотаме. Тръгваме. Изчакай още малко, Бети, да потвърди. Абе, няма какво да се обърка, сигурно са в задръстване. Шубелите, тръгваме. Не е разумно. О, и ти ли напълни гащите, бе? Слушай, аз влизам сама, ти стоиш тук, ясно? А, нали по план? Шш, само ще ме бавиш. Бети, какво става? Нещо не е наред. Много се забавих.
Хани, трябва да се придържаме към плана. Я престанете, влизам. Ми имам лошо предчувствие. Глупости не ми се слушат. Взима ли иконата на Свети Георги? Каква икона? Сто пъти ти казах да вземеш иконата, папа да я освети. Камо? Нещо не е наред, дайте го ставим за друг път. Знаеш, там бе, айде почи връсто. Спей се, земи да млъкнеш и ела ти да ги хванеш тия гадове, като толкова разбираш. Господи, олите бе, ти казвай, какво става, бе? Не знам къде са Спейс, но тук ги няма. Спейс, хванах една. Гадино. Хани, бързай! Хани, тука са! Колата е тук! Абе, тая дъртата бая здрави нерви извади. Ти сигурна ли си, че си написала правилно номера в писмото? Той Спейса го писа. Защо ме не питаш? Но Спейса не греши. Mm-hmm.
Не очаквах да говоря с госпожица. Котките ми добре ли са? Грациела е малко болна, сигурно е настинала. Бялата. Другата е Виктория. Нахранихте ли ги? Кога? Тая марка дори не съм и чувала. Да не сте им дали прекалено много? Ужас! Като не знаете как се гледат котки, защо ги крадете? Кражба, отвличане, все тая! Кажи, Лело. Трябва да ме закараш до банката и до още едно място. Просто трябва. Толкова. Добре, Лело. Добре. Да, Леле ми, съвсем я изпращава. Не знаех, че имаш живи роднини. Никой не знае. Дори да спиш, че мясаш на караконджо. Мамка. Какво бе? О, не, успахме се. Ставайте, ставайте, хора. Манес! Манес! Бързо! Бързо! Имаш подарък в шкафчето, е. Не обичам подаръци! Една риза, какво толкова? И без това имаш нужда. Имаш ли нещо за мен? Казах ти, нищо не съм взимал. Ти май не ме чуваш. Нещо за пиене? Не, благодаря. А господата, кафе? Ако искаме нещо, ще ви извикаме. Да, разбира се, тук съм, ако ви потребвам. Дадох ти седмица. Къде е пратката? Не знам за какво говориш. Знаеш. Не знам. Лъжиш. Лъжец ли ме наричаш? Ти най-добре ме познаваш. Ти май не ме разбираш. Поръчен си, Синатра. Леле ти как е? Леле ми. Леле ми не се качай. Аз ли? Леле ми няма нищо общо. Не я намесвай. А кого да намеся? Ти пари имаш ли? Едно време си вярвахме, чакър. Казах ти да не ме наричаш чакър.
Нямам какво друго да ти кажа. Имаш 2 дни. Не можеш да се измъкнеш. Ти си по измъкванията. Това и братята го разбраха. Дължиш пари? Нищо не дължа. Имам спестени около 3000. Искам да ги вземеш. Ако трябва, дай ми ги всичките. Да те оставят. Благодаря ти, обаче няма нужда. Но аз чух, онзи мъж ти казвам. Онзи мъж. Сме приятели от деца. Ние така си говорим с него. Спокойно. Всичко е наред. Не. Знам. Нищо не знаеш. Шматко. Нищо не знаеш, повярвай. Всичко наред. It's been a long time since I said that and I'm walking alone. Is the world that we want to live? Or is it just kind of serial comedy? And I'm planning to be lonely again, but it seems to me it's how to live a rock and roll life. Thinks I'm wrong, but I think I'm right. What if I get to the theater part and into your mind? Ако не се лъжа, ето това са ми всичките заеми към теб. Заповядай. Това са моите. Никога не съм си представя, че ми ги върна. Добре. Триеме всичко. Айде, път е от мен. Какъв път? Какъв бе, нали отиваме на море? А, на море, да. Е, много готин и приятно изкарване. А, бестия, ти идваш нас? Аз не мога. А, ти не разбра ли, че тая Невена няма да дойде? М? Ще дойде. Мисля, че трябва пак да те вържим. Ти дори, според мен, дори имаш по-голям шанс да я срещнеш на морето. Your bed.
Казвай, педал, каква е тая пратка? Каква е тая пратка? Кой я взех? Та пак, мърсна си. Бранко, утре ела по-късно да ме вземеш, някъде към... Без... Не, не, те ще половина. Бранко. Чуваш ли ме? Бранко. Ко сте ме зепнали, бе? Гриша, разкажи някой от твоята история. Знаеш, че моите не са много за разказване. Аз не ти знам на тебе историите. Добре, аз ще ви разкажа една. Преди много векове на пазара в Багдад един слуга продавал килими. Появила се смъртта, приближила към него, намигнала му и си отишла. След малко дошъл господаря, разбрал за случката и слугата му казал, че е много, много изплашен и иска веднага да бега някъде много далеч, чак в Дамаск. И поискал кон. Господаря му дал кон и той припуснал. След малко отново се появила смъртта. И господаря попитал: ти защо плашиш, моя слуга? Не, аз не го плаша. Аз само му напомних, че с него двамата имаме среща утре вечер в Дамаск. I don't think the sun will move you, 'cause I don't know if you'll understand me. Believe me, I am not a fool. Sometimes appearances are deceptive. Stronger than common sense. Sometimes the only thing I want to say is please don't.
А, Бети? Искам ти кажа, че... В смисъл, никога не съм ти казвал. Ама, тая твоя теория, която аз много уважавам. Смисъл, дето срещаш някой, така те удря като гръм, нали? Изведнъж намираш любовта. То си така, бе? Да, бе, не, спор няма, спор няма, но... Мисълта е, че може би се случва, рядко, ама се случва, то някой да го познаваш от много време, нали? И може съвсем внезапно това някой, е така... Това е абсурд. Ти какво искаш да кажеш? Нищо. Ти не ме разбра, аз повече няма да ходя на тази среща. Това ти казах. Идаш с мен на море. Само, че... трябва да отида утре да я кажа. Така е по-честно. Не. Не ме ядосва повече. И сега точно не ме разсейвай. Не ми давахте възможност да си взема никакви дрехи. Вече си богат, ще си купиш нови от морето. Богат, да. С 1000 лева в джоба. Вярно, бе. Трябваше да поискам от бабата 8000, щеш да ги плати. Със сигурност щеше. Щеше, не щеше, свърши тая. И 80 хиляди да бяхме откраднали. А, не сме ги откраднали. А да не сме ги спечелили. И всякаква друга богата бабка ли ще търсим? Само че толкова с 4 кутки. Ей! Кво бе? Велимката. Ато искам да си почина, се явяваш без предупреждение, а когато имам нужда от тебе, никакъв те няма. Лело, сега ме слушай. И то много внимателно. За колко време? Седмица, две. Не, че се интересуваш, но и аз имах премеждия. Накараха ме да платя откуп. Какво?
Хубаво е поне, че ме слушаш. Какъв откуп? Какъв? Откуп. За котките. За котките? Отвлякоха ги. Гамени. Какво ли са преживели, милите? Грациела, да тръгваме. Чудиш се, нали? И аз се чудя в какъв свят живеем. Как смее да ме търси тук? Носи пратка. Така ли? Пусни го. Ще изкъртя тая пейка, казвам ви. Надявам се, че всичко е точно. Не е точно, мили мои. Аз имах за тебе големи надежди. Явно съм сбъркал. Не се работи така. Не се работи така. Знаеш какво съм направил за тебе, а ти? Ало, аз съм. Не мога да говоря в момента. Позволи на твоето приятелче да стигне до мен, защото си лекошав. Аз не знаех. Не е твоя работа да знаеш. Твоята работа е да действаш. Иначе за какво си ми? Проста задача не можеш да изпълниш. Това копеленце застрашава мен. А ти си мислиш, че с един тупеник ще свършиш работата. Аз ще се оправя с него. Ало? Ало, Силвия?
Извинявай за снощи. Налага ми се да замина за няколко дни. Силвия, исках да ти кажа, че ще ми липсваш. Проблемът ти е решен. Твоето приятелче вече го няма. Защото аз изчистих твоите лайна. Няма нужда да ме благодариш. Какво? Мили мой, сега въпросът е теб какво да те правя? Измъкнах те от твоите бардаци. Научихте как се работят и...
A 1, 2, 3, 4. It's been a long time since I said that and I'm walking alone. Is this the world that we want to live? Or is it just kind of serial comedy? And I'm planning to be lonely again, but it seems to me I'm tired to live a rock and roll life. She thinks I'm wrong, I think I'm right. What if I get into your iPod and into your mind? Will I be a rock and roll song? B-I-S-S-O-F-F, well, everything will be okay. Open your eyes on the next and they find. I don't believe that's the way it will be. And maybe youth is choking around with me. What if I get into your iPod and into your mind? Will I be a rock and roll song designer? Things are not so fine. I want to know if I enter your room and into your bed. Will I be B-I-S-S-O-F-F? Everything will be okay. About you, mate.